Вече сме на стандона Рено. Тук е изпълнило с разноцветни представители на модела Каджар. Мнозина се зачудиха какво точно представлява този автомобил и откъде идва името Каджар. Доста екзотичното име всъщност е получено от своеволно съчетание на две думи. Кат идва от клад, намеквайки много ясно за проходимост, а жар е заимствано от френските думи за маневреност и внезапно появяване. Автомобилът не само е построен върху модулната платформа CFM, използвана от модела Qashqai на Nissan, но и има абсолютно същата широчина и височина с японския аналог. Само дължината на франсето е по-голяма с 7 см. По-голям е и багажникът – 472 срещу 430 литра на японеца. Клирансът от 190 мм обещава много добра проходимост. Дизайнът на екстериора е дел на Лоренс Ван дер Акер. Затова и при по-внимателно вглеждане във формата на фаровете и на решетката пред радиатора на Каджар се откриват прилики с познатия Кептюр и новия Еспас. Но високата линия на мощната задна част напомня за японския донор. Още при пръв поглед в салона заемки се виждат и в оформлението на облицовката на вратите и на блока за управляване на климатика, но във всичко това, разбира се, няма нищо лошо. Все пак това са автомобили от едно и също семейство. В различните версии Renault Kadjar може да бъде оборудван с камера за заден ход, с система за автоматично паркиране, с панорамен стъклен покрив, с система за разпознаване на пътните знаци, с аудиосистема Bose, с 19 цолове алуминиеви джанти и други. За сега новият френски кросовър ще се предлага с един бензинов и два дизелови двигателя. Бензиновата версия има 1,4 литров турбомотор с мощност 130 конски сили. 1,5 литровият дизел е с мощност 110 конски сили. По-големият дизел с работен обем 1,6 литра и мощност 130 конски сили е същият като при модела Qashqai на Nissan. Скоростните кутии са механични или автоматични, а задвижването е само предно или пълноприводно. В първия случай, за увеличаване на проходимостта ще се монтира система Extended Grip. Производството на Renault Kadjar ще става в Испания. На по-късен етап се предвижда производство и в Китай за азиатския пазар.